какво ми се обаждаш да ме притесняваш? Да ти казвам, че утре се прибирам! Айда ме! 6 без 10, гебек салдиган, кардаше! Не дей, бе! Най-накрая се натъжих, Марука, и утре се прибирам. Чакай сега. Ти защо толкова си екстремно решаваш да се прибираш? Остане още малко, почини си, изкарай още някой друг лев. Къде ми бързаш ти аз? Колко още има? Ти добре ли си? Малко ли ти пращам? Не, ама изкарай още 2-3 месеца. Няма за къде да бързаш. И без това тук лято стана. Котките се размножават сега, крещят като луди на главата ти. Няма къде да спиш. Какво да ти казвам? Остай то с работа. Белетен самолет съм си купил, идвам си. Дано самолета ти да падне, да. Какво, коза? Нищо, викам, бе. Тук нещо прекъсва връзката. Слаба ли? Какво? Не знам. Чакай да видя. Айде, нямам търпение да ти видя малко, да правим някои работи с тебе, че вече тук ти казвам, телето гушата, знаеш какво голямо стана? Айде. Покажи ми малко надолу да гледам, да плакна окото. Не мога, Мечо, не става, бе, не става. Защо, ма? Камерата само до тук стига, бе, виж, гледам, пробвам, ама не става. Как ще стига до там? До тук ти казвам, до тук идва и толкова. Не може само до тук, как ще става? ¿Qué haces ahí? ¿Todavía no estás trabajando? Утре ще говорим, Марука, като се видим. Чакай, че идва да ми проверяват. ¿Por qué no estás trabajando? ¿Y por qué estás hablando por el teléfono? Здрасти, Шивке, как си? Времето виж какво хубаво днеска, нали? ¿Qué has dicho? Que has pasta bolognese contigo merengue? ¿Qué? Ко? ¿Cuál? Кома? ¡Ay, vete a la mierda! Марда си тима, ай шита и в испанската крава ще ми се прави тук, че не ми разбира. Айде ни остана. Прибрах се, Марука, къде си? Марука! Мечо! Какво стана, бе? Какъв тос, ма? Кой, бе? Какъв тос корем, ма? Къде, бе? Отпред на гърба ти, мама ти откачена. Корем? Какво корем? Как така кореме? Ти бременен ли си? Как ще се бремене, бе? Ти дебела ли ми казваш, бе? Откъде тогава дойде то с корем? Мечо, айде влизай вътре да не се обясняваме тук, да викаме като някой...